Няма са венце. Ей, много пей той дете, бе. Браво! Готов, моя главя. Чакай, не ми май горещо. Айде, сега се спише, ще слагайте там. Да. Къде ходите? Виж, който се слуша, тръгнах. Какво? Горе къде идеш дека да бориш там, бе? Какво направите, бе? Ти що ли това своя боре, бе? С бати венце са. Какво имаш, че това картинка? Че трябва да вземеш със своя боре, че е двата наред. Да. Ой, някакво човече. Къде ходиш, че? Много ходиш тук. Къде ходиш? Чакай, бати венце да дойде. Шията ли? Изпей на песен за Великден, не да Първо си. ти си гаеш, защото Чакай с бати венце, ще чукнете двамата. Ай, изпей сега на песен, изпей на песен. Ал като му дадах едно тако с малко гълъбче вътре. И всяка иска да охрани. Дидо вика, то не еди, а чакай си еди, като да ме охранил ката. Той едно колко те е си. Долно странично. Айде сега обратно. Айде обратно. Айде, бати За венце него да няма ти. значение кой е щупен. Така. О, Айде. щупи се. Какво стана, бе? Щупи се. Дай ми. Чакай от другата страна с няколко. Саксията. Не на земята. Не на земята, в коша. Има кошчета. Е, Нали видя преди малко война къде бе? да. Нека котката да носи да ти го вземе. Какво прави плюшия? Тя спеше, че стана тебе. Да, разпах там за ръба. Ам другия там.